Общото между мен и SOS, детските селища, е това, че целият ми живот премина в сдружението, за което съм леко казано щастлива и единственото, което мога да изразя като огромна благодарност. Сдружението винаги е било до мен. Надявам се и за напред да е така, разбира се. И е част от мен самата, бих казала. Основите на това, което се занимаваме до ден днешен, е именно подкрепата отново на сдружението. Те бяха основоположници, които ми помогнаха страшно много. С тяхна помощ започнах своето обучение по музика с народно пеене, главно, в самото селище, с помощта на SOS майката, разбира се, да не забравя да я спомена нея, защото и тя е много важен човек за мен. Бях доста мъничка, мисля, че на 4 или на 5. Живях в Трявна, в детското селище, продължих своето образование тук в Велико Търново и през цялото време наистина са били до мене и са ми помагали чрез уроци, чрез съвети. Искам да благодаря на преподавателя тук, защото е уникална и няма такава жена. Доста трудности намирах, но в крайна сметка намирах и красотата и хубавото в това нещо. И ако трябва да бъда честна, не съжалявам до ден днешен. Това е нещо, на което дължа много. То ме промени, то ме накара да се чувствам себе си, да мечтая.